Ако Карлос излезе на 219 и ги тласне, ще излезе временно начело, а по този начин може и да се окаже това достатъчно, за да стане световен шампион. 219 за супер таланта, за момчето, което никога всичко е в ръцете на нашия талант. Много добре. Половината задача е изпълнена. Да, българин! Отново е лидер! Феноменален! Просто феноменален! Карлос Хасан Насар! Първата позиция отново е за него. Отново ще има опит за световната титла. Дори Али Алипур да се справи с тези 219. Никога, абсолютно никога не подценявайте Карлос Насар. Ако има някой, който от тази ситуация може да излезе като шампион, това е само един. Само един. Сега, ако не успее на 219, Карлос ще е новият стар световен шампион. Вече напрежението е изцяло върху иранеца. Знае, че не е успял на 217, знае, че Карлос се справи на 219. Как ще духа ще пътя? 10 секунди остават. Колкото и да се опитва да успокоява дишането, със сигурност то ще бъде много високо. 2 секунди останаха да започне опита. Каква битка! При такова обръщане не мога да тласне щангата. Това трябва да си махти това скача. Ще си говорил на арабски, говори на български. Как казах? Няма как, невъзможно. Карлос Насар отново показа, че е номер едно. Отново и отново. Браво! Едно голямо браво за Карлос Насар и всичко, което направи. Останахме без глас, но емоциите са невероятни, защото това момче не се предаде, не се отказа, показа страхотна психика. Имаше едни 15 минути, за да се успокои, след като е четвърти. И сега доказа, че отново ще слушаме химна. Доказа, че отново е над всички. Много хора искаха той да се провали, но отново няма да има тази наслада. А е време за опит за световен рекорд. 222 килограма. Отново ще слушаме химна, но не е изключено отново да имаме световен рекорд. Това момче няма спирка. Трета световна титла. А най-доброто тепърва предстои. Дай, Карлос! Светът на рекордите, светът на мястото, където той доказва, че в света е номер едно. Ай, награждаваме. Да даде златния медал на Карлос Насар. The medals will be presented by Forrester Osei, IWF Executive Board Member. Когато става най-трудно, първо остават най-верните и второто остават тези, които имат психиката. Най-верните останаха. Ето го Българската федерация, шефа на Българската федерация. Сега е много лесно федерация. всички да се снимат с него и да приписват успехите си към себе си, но бъдете сигурни,
Карлос много добре си спомня кои са хората, които въобще го потърсиха в най-тежкия му момент. Your bronze medalist representing Colombia, Yoxer Albornoz. Сега е време да аплодираме, разбира се, колумбиеца, между другото, Алборноз Кинто, който взима 3 медала, въпреки че беше от група Б. Бронз в изхвърлянето, сребро в изтласкването и бронз в двубоя. Сребърния медал е за Али Алипур. Не му издържаха нервите и психиката, но дори да се беше справил с 219, повярвайте ми, Карлос щеше да тласне и 223. На първо място Али Реза Мойни Седех с 182 кг. Печели златния медал. Сега е време за награждаването в движението и изтласкване. Там, където на най-високото място ще бъде българин, който отново и отново прави каквото е необходимо, за да бъде на върха. Бронзовия медал, между другото, също от група Б и това е Румен Имадушен с 211. Отново от група Б за Алборноз Кинто. Тук, разбира се, причината и двамата да вземат медали най-вече, че се повлякоха и Киянош Рустам и Али Алипур по опитите на Карлос. Не един или двама са плакали по този начин. От Париж през Червен бряг и отново до Фьорде и златния медал в движението изтласкване. Карлос Насар. Thank you, gentlemen. You may step down. And now for the medals in the total, presented by Piros Най-важното награждаване, това в двубоя, което Your bronze medalist representing Colombia, медалът Yoxer са едно от Albornoz. големите звезди, легенди. Гръцкият тежкоатлет е едно феноменално име в този спорт. Your silver Така че medalist за Карлос е още representing the по-голямо Islamic Republic of Iran, удовлетворение. Ali Reza Moini. Разбира се, да получи това отличие от една истинска легенда, каквато е Димас. Сребърния медал заслужава аплодисменти. Али Реза Мойни Седеха, Али Алипур останат четвърти, опитвайки се да спре българския Херкулес Карлос Насар. На върха и отново на върха. Получават подаръци за спомен, символични от организаторите в Фьорде. А сега е време всички да са на крака за химна на България в чест на Карлос Насар.